Аз имат тия книжки, които така една, на тая маса има, там. Там, нямате. Седнете при някои, които имат, в принцип. Ще е добре да, така да се групирате по някакъв начин, че да имате, че да има книжки поне на по една, по една на маса. Се прегрупирате. За мен е привилегия да съм тук пред вас и вярвам, че темата е много важна, особено в времената, в които навлизаме, на последнялостта на последните времена. Виждаме, че много динамично се развиват нещата около нас и това, често казваме, е само началото. И е... просто като, беше като проба това нещо. Но същината на това, което предстои, ще бъде с много по-голяма интензивност. И по-голямата интензивност означава за нас по-големи бури. По-големите бури означават, че ние трябва да сме вкоренени по-силно, по-надълбоко. Преди време един брат сподели едно откровение относно дърветата. Казват дърветата, ако не са в район, където има вятър и бури, те растат бързо, но не растат здрави. Растат рехави. И когато дойде нещо, те просто падат, чупят се. Така? Така добре ли? Да. По-добре е. Добре. Падат, чупят се, има нещо друго. Когато ветровете, бурите са по-силни, това означава, че дърветата автоматично започват да се вкореняват повече, за да могат да стоят. Започват да се вкореняват повече. И честно казвам, брати и сестри, бурята е навсякъде, по всяко време, защото ние живеем в тъмнина. Когато ние живеем в тая тъмнина, просто всичко, което ни заобикаля, има за цел да ни отклони, има за цел да не се изпълни това, което Бог иска да се изпълни тук на земята чрез нас. Нашите животи, чрез нашите животи. И когато ние осъзнаеме колко е реален духовния свят, той е по-реален от това, което виждаме с физическите си очи, по-реален от това, което усещаме, това, всичко, което е свързано с нашите сетива. И бурите и изпитанията започват да идват, когато човек започне да ходи по пътя. Защото той се отделя от този свят. Отделяйки се от този свят, автоматично става несъвместим с него. И тази несъвместимост означава, че ние влизаме в едно постоянно състояние на борба, воюване. Всеки ден, за да може да ходим в пътя, който Господ има за нас. А пътя е нашия Господ. И така, във всичко това е важно да кажем, че нещата не се получават с едно знание само. С едно теологично
знание и разбиране за нещата. Словото трябва да се съедини с духа, за да дава живот. Защото иначе не става. И за да се случва това нещо, е от изключителна важност ние да умеем да разпознаваме и да следваме гласа на нашия пастир. В бурите понякога нещата са толкова интензивни, че човек разбира как знанието, просто знанието не му помага. Помага му взаимоотношението. Помага му връзката с Господа, за да може човек да бъде адекватен и не парализиран от бурята. И не сломен от бурята, а да ходи. Исус ходеше по водата в бурята. Исус спеше в ладията в бурята. И това беше физическа буря. Но духовните бури, честно казвам, понякога път могат да са доста по-интензивни. Доста по-интензивни. Нямах намерение да... Тези неща не съм ги премислял, нали, какво ще говоря точно сега. И просто се доверих на Святия Дух, че той ще достави това, което е нужно. И така, в много интензивните бури е нужно ние да сме здраво укрепени и да можем да оставаме, да запазваме мир, да запазваме мира си, да бъдем в състояние на мир. Нашия Господ, когато ходеше той в бурите и спеше, той е бил в мир. Амин. Да? Абсолютно. Защо? Защото той е Божия син. Защото е Божия син. Това, когато го кажа това нещо, това е свързано с това, което брат Мирко говори в понеделник. Когато го кажа това нещо, и светва през най-различни неща. Така. Но има, как да кажа, това да си син е въпрос на разбиране, на не какво следва от това, че ти си син, а това, че просто ти си Божия син, че ти си Божия син. Това е идентичност. Това е нещо, което човек не придобива със знание. Той придобива със взаимоотношения. Бог е личност. Кажете, Бог е личност. Бог е личност. И каква е една от основните характеристики на една личност? Така, воля. Друго. Способности. Така. Всички са верни. Една основна разлика между човека и всяко друго живо създание от творенията. Като изключим ангели и делни началства власти. И така. Като изключим способността да изявява себе си, да говори. Да говори. Това е една от основните характеристики на една личност. Всичките тези неща, които вие споменахте, тяхната съвкупност влиза в това, че той може да изявява себе си, говорейки. Нашия баща създаде всичко, говорейки. Значи той изяви себе си, говорейки. Той изяви себе си на нас чрез Словото, което стана плът. Характеристиката да говори. Той ни говори чрез Сина. И той ни се изяви съвършено чрез въплатеното Слово. Въплатения Божий Син. Това е нещо основно, което ние трябва да разберем
за нашия баща. Той говори. Ние сме създадени по Негов образ и подобие. Ние говорим. И има голяма дълбочина в тия неща. Но основното нещо е две личности, когато си комуникират, те си говорят, те си общуват. И по този начин те се опознават. Кой е какъв е. И затова, имайки тези неща предвид, във времената, които ни предстоят, за да не само за да устоим, ами и за да свършим работата, която ни е нашия баща ни е назначил тук, ни трябва да разберем, че са нужни взаимоотношения с него, да го познаваме. Вярата без вяра не може да се угоди на него. Нали така? А вярата е до голяма степен свързана с доверие. Доверие не можеш да имаш в някой, който ти не познаваш. Можеш да получаваш различни неща чрез тялото, но е нужно да всеки един от нас да има връзка, жива връзка с главата. Главата – основна характеристика. Устата къде е? Главата. Главата говори. Главата говори. И в Яков, трета глава, можем да го видим. Аз съм го извадил това слово, но отиваме така по-напред. Тези, които имат ръководства. На страница явява се 16-та. Можем да прочетем там словото. Всъщност, прощавайте. Накрая е. На 27-та страница. Яков 3 глава от 1 до 11 стих. Това ми е, може би, един от любимите пасажи в Новия Завет, защото има толкова голяма сила в това нещо. Толкова е важно, че накратко има огромна сила в думите. Огромна сила в думите. Значи, и така, братя мои, не ставайте мнози на учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждение, защото ние всички в много неща грешим, а който не греши, говорене, той е съвършен мъж, способен да обуздае и цялото тяло. Способен да обуздае и цялото тяло. Който не греши, говорене, той е съвършен мъж. Сега, след това надолу виждаме, че пише, че езика е който разпалва колелото на живота. И чрез който цялото тяло се управлява. Чрез това, което се говори. Ами това не е случайен паралел, брати и сестри. Това е нещо, което има измерение в взаимоотношенията Христос-църквата. Казахме, че главата, това, което казва, управлява тялото. Би трябвало да е така в нашия живот. Ето защо е толкова важно ние самите да внимаваме какво ни излиза от устата. Изключително важно. И така, знаем, че главата е там е разположен мозъка, който чисто физически е отговорен за нормалното функциониране на тялото. И ако има по някакъв начин разминаване между
това, което главата иска и това, което тялото изпълнява, значи нещата не са вред. Всъщност. Така ли? Ако аз искам, примерно, сега да си дигна ръката и ръката ми не се дига, значи нещо не е както трябва да се поправи. Ти нещо. Значи, по същия начин, преди известно време, Господ така ми зададе един въпрос, който беше: нормално ли е ти точно това, да искаш нещо да се случи, да направи твоето тяло и то да не го прави? Казах: не. Каза: по същия начин не е нормално. Когато аз нещо кажа и моите хора, моето тяло да не ми се покорява. Значи има някъде връзката липсва. Някъде връзката просто липсва. За да и не се осъществява това, което той иска. Значи ние трябва да възстановим връзката. На първо място връзката е най-важна. И всички принципи, за които сме говорили, за обновяване на ума, те са чудесни. Те са наистина вършат работа. Ама наистина. И те са... но те самите не бива да се превръщат в нещо, в което да замества нашата връзка и взаимоотношения с Господ. Принципите, учението по никакъв начин не бива да замества нашата връзка и взаимоотношения с Господ. Преди време, така, още бях във Варна и Господ ме използваше и ми показваше различни неща, и по едно време аз бях влязал толкова много в метода на нещата, в техниката на нещата, че аз просто бях кривнал в в начина, а не в личността на Бога. И той ми каза: аз тия неща ти ги показвам всичките, за да можеш по-лесно да ми се доверяваш. За да можеш по-лесно да... Просто това е един вид за помощ на нашата вяра, брати и сестри. И не бива по никакъв начин да замества другото. И така, казахме, че главата е над тялото и че тялото, за да функционира, е нужна връзка и синхрон с главата. До голяма степен е свързано с обновяване на нашия ум, но над това е връзката ни с Господа. Не е нужно задължително човек да му е обновен ума в супер много неща, за да чуе Божия глас и да се покори. Не е нужно. Не е задължително. Може ли да помогне за това по-лесно човек да се покори? Абсолютно. Обаче можем да чуем и без значение колко ни е обновен ума, винаги става въпрос за покорство. Абсолютно винаги става въпрос за покорство. И това е, може би, едно от най-важните неща в нашия път с Господа. Покорство. Послушание. Защото ние казваме, че Той е наш Господ. Нали така? Значи Той казва, че в онзи ден много хора ще дойдат и ще му кажат: Господи, Господи, ама не правихме ли в Твое име всички уния неща, които ги пиша? Между другото, включително фигурира и пророкуването там.
И знам, че има различни мнения на, на тази тема, но нека хванем есенцията. Той казва: махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. Аз никога не съм ви какво? Знам. Така. Пак няма да навлизам в теологичната сфера на нещата, защото някои хора казват: да, брат, но това става въпрос за не родени от много хора. Може и така да е. Но нека да видим какъв е, на какво Господ набляга. Той набляга на познанието. Набляга на взаимоотношението. И след това надолу казва, че тия, които вършат волята на Отца. Говори за тези хора, които вършат волята на Отца. Колкото повече осъзнаваме единството си с Христос, толкова повече ние ще осъзнаваме, че ние можем всичко. Словото казва, за всичко имам сила. Да, казвам го в различен контекст, обаче имаш ли нещо, което Господа не можеше да прави? И той ходеше по водата. Той говореше на борите. Той са... най-разни неща правеше. Щяха да го хвърлят от една скала. И той просто пише, той си минал между тях. И как става това? Еми, просто си минал. Защото може. Значи, въпросът е, че ние можем всичко. Защото той може всичко. Въпросът е обаче, колкото повече ние разбираме, че ние сме способни на велики дела, толкова повече започваме да носим отговорност за това какво правим с тези наши способности. И точно там влиза водителството на Святия Дух. В точно тия моменти. Колко повече обновяваме ума си, толкова повече става въпрос за благовестие. Може да ходим благовестие. Говорим за ефективно благовестие. Става въпрос за провокуване. Може да провокуваме. Става въпрос за каквото се сетите, което е свързано с това, което Господ е казал. Но понякога Господ може да ти каже: искам да се отделиш, искам да отихнеш. Искам да спреш малко с всичките неща и просто да прекараш време с мен в тишина. Искам да почиваш. Имам се случай, когато Господ ми каза: искам да отидеш примерно да потренираш, да отидеш, да просто да се разходиш, да имаш време в такова, което просто да спреш да мислиш за това, какво да правим, какво да правим сега. И Господ знае кое е най-доброто за нас. Така ли? Значи, колкото повече израстваме в разбиране, в откровение, толкова повече разбираме, че ние имаме нужда от водителство. Що? Защото пак става въпрос с това, че тези неща, те те освобождават за това да действаш, но въпросът е какво Господ иска в специфичния момент, защото той знае всичко, знае какво ще стане, знае какво е нашето вътрешно състояние. Във всеки един момент той вижда и сме едно. Нищо не може да скрием. Той вижда какво е нашето вътрешно състояние. Вижда и какво се случва около нас и какво ще се случи и какъв е нашия път. Просто в цялата тая картина той ги вижда тия неща нон-стоп. Това е невероятно. Но той е толкова голям. И затова
Колкото повече ние го осъзнаем това нещо, толкова повече ще разберем, че имаме нужда от водителство. Тези, които са Божиите синове, те са, които са водени от Божия Дух. Сега ние трябва да разбереме, това беше в аспекта нашата лична връзка и взаимоотношения с Него. Сега ние трябва да разберем обаче, че не сме само ние и Той. Ами, че сме аз и Той, и ти, и Той, и ти, и Той, и всички сме заедно. Че ние сме тяло. Ние сме стадо. Господ казва, моите овце слушат гласа ми и аз ги и познавам. И след това, Псалом 23, Господ е пастир мой. И така нататък. Значи, какви са основни характеристики на овцата? Основни характеристики на овцата са, първо, гледайте клипчета в YouTube. Аз пуснах клипчета в YouTube. Е така, просто гледам. Отиват едни хора, нали, там до едно заграждение, сигурно сте и гледали тия клипчета. Отиват хора до едно заграждение, където има стадо овце. И почват. Едно момиче, второ, трето, викат ги тия овце, овцете още не ги отразяваха. Идва овчаря и почва ги вика и те си дигат главите. И тъка, и всички се събраха при него. Пастир. Отидоха и се събраха при него. Овцата разпознава гласа на своя пастир. И не следва друг, чуждия. Това го пише словото. Има го и в тия клипчета. Ако имахме проектор, може би щяхме да го пуснем, но за домашно да бъде това. И има нещо друго. Овцата е стадно животно и тя се води и по тези, които са около нея. Те се движат заедно. Има едни овци, които са по-напред. Има едни овци, които са малко по-назад. Може нещо да е станало, да са малко по-назад, по-далече и да не са чули. Да са малко по-далече, да не са чули. Обаче, като видят, че другите овце се завтичат, и те тръгват. Що? Защото са част от стадото. И да, ма точно така е. И между другото, това не е случайно. Господ не говори случайни неща, е така просто някакви паралели да си прави празни работи. Той го казва това нещо, защото ти можеш да го погледнеш в творението и да почнеш да мислиш и да правиш такива връзки. И така, има някои овце, които са по-близо до него. Това от кой зависи? От овцата. От овцата зависи колко ще е близо до него. Значи, словото говори за това да се приближаваме до Господа. Нали те? И това е нашата част, нашата задача. Това говори за взаимоотношение. На базата на завършеното дело на Христа. Имаме нов човек, имаме обновяване на ума. Взаимоотношението е нещо лично. Обаче, за него формула няма. За него има купнещо сърце и просто с постоянство това купнещо сърце. Господ е този, който награждава тия, които го търсят, обаче в българския превод, така ли, някой ще ми помогне? Тези, които го любят. Значи в King James е тези, които го търсят прилежно. Да. С цяло сърце. Да. Така, цяло сърце. С цяло сърце. Да. Значи, много е важно в нашите взаимоотношения с него, ние да не сме лицемери.
Защото Господ вижда абсолютно всичко. И момента, в който ние стоиме открити пред Него, за това как са нещата и си признаваме нещата пред Него, защото Той така ли иначе ги знае. А не се опитваме да си слагаме някаква фасада пред Него, някаква маска, тогава може да влезем в истински взаимоотношения с Него. Защото лицемерието е свързано с гордост, пък Господ на горделивите се противи. А на смирените дава благодат. Тези, които са откровени, тези, които не крият, тези, които си признават и стоят отворени пред Него и казват: променим. Аз съм това в момента. Не крия. Ти ме обичаш, направи ме това, което искаш да бъда. Не може да крием от Него. Нищо не може да скрием. Ако се опитваме да крием нещо от Него, ние бягаме от Него. Стоим далече от Него. Много сериозно. Братя и сестри, има много лицемерие в тялото. Има изключително много лицемерие. Ако има такова лицемерие в тялото, значи има много лицемерие в взаимоотношенията с Господа. Ако ги има. Но това нещо трябва да се промени. Значи, за да можем да почнем да чуваме Неговия глас, е важно, нали, това, първо това нещо. И да кажем: аз искам да чуя ти какво искаш да ми кажеш. Защото според това, че ние сме хора, пък Той е Бог, е нормално да ни интересува нас повече Той какво има да ни каже. А не молитвите ни да бъдат: Господи, тъй, така, това не е нормален начин да се води разговор. Това е, аз съм чувал това нещо от брат Кари, много показателно. Значи казва, това е само да фаниш един телефон, нали, да има някаква среща и ти да почнеш да му нареждаш някакви работи, тара, той да иска нещо да ти каже и в един момент ти каже: а, приключих. Не ставате. Той може нещо да иска да ти каже, той може след това да ти казва: ма ти слушал ли си го до сега, че да почнеш да разпознаваш гласа? Или само ти си приказвал? Опа! Да, нали, това е нещо, което трябва да развием в нашото ежедневие, в взаимоотношенията си с Него. Той е личност. Да искаме да чуем Той какво има да ни каже. И още един важен елемент. С намерение да го приемем. Когато ти искаш да чуеш, с намерение ти да приемеш това, което Той има да ти каже, тогава ти са човек са на остря повече. Аз искам да чуеш, да чуя какво имаш да ми кажеш и ще го приема, каквото и да е. И след това, ако е свързано с действие, действам. Ако е свързано с поправление, действам. Ако е свързано с просто това да го оставим да ни обича, то това е първото. Всъщност. Аз израствам това. И ще ви кажа честно, това е една от областите, които аз самия имам нужда да раста. Повече от другите. И така, значи казахме, че овцете са тези, които разпознават. Има някои, които са по-близо, има някои, които са малко по-далече. Те пак са част от стадото.
пак са част от това. Въпросът е, че и в нашото ежедневие така може да ни е малко по-трудно да разпознаваме Божия глас. Слава на Господ за това, че имаме брати и сестри, които са по-близо. Които са с по-добри взаимоотношения. И тези брати и сестри носят по-голяма отговорност. Защото има някои, които се водят по тях. Защото им е трудно малко да чуват, защото може би са малко по-далече. Не е нормално, но е така, нали? И важно е да разпознаваме тялото в това нещо. Да разпознаваме, че сме едно. И да си отдаваме почет, тия, които са по-напред. Да отдават почет на другите, да разберат, че те носят отговорност тях, че имат тая задача да помогнат на другите, да се приближат към Господа. Всъщност, това е цялата идея. И идеята не е просто да сме тук и да правим някакви работи, нали, да отчитаме дейност. Това е много важно, абсолютно. Обаче, това нещо е създадено да бъде ефективно като резултат от взаимоотношенията ни с Него. Не обратното. Не, Господи, аз правя това. Добре ли съм? Няма такова нещо. Това са обърнати работи. Тъй. Така. Значи, за да почнем да се движим в това нещо повече, Господ е дал, ни е дал Святия Дух. Святия Дух е, той е нашия учител, нашия помощник, нашия, този, който ни води, нашия утешител. И тези неща всичките са свързани с взаимоотношения. Какво се замислим? Взаимоотношения. За да те научи някой нещо, ти трябва да го слушаш, трябва да видиш какво той ти каже. За да те утеши, пак той трябва да ти каже нещо. Мисъл, трябва да има взаимодействие. Наблягаме много на говора, но трябва да имаме предвид, че Бог говори по различен начин. Но няма да навлизаме сега в това, защото е много обширно. Просто нямаме толкова време. Имаме и за пророческата дарба, да говорим, до която искам да стигна. Пророческата дарба има за цел точно това. Да задълбочи, укрепи, установи нашите взаимоотношения с Христос. Пророческата дарба на Святия Дух има три основни характеристики. Те са назидание, увещание и утеха, както пише в 1 Коринтияни 14 глава. Това е вътрешно служение за тялото. За тези, които искат да получат от Господ насърчение по някакъв начин, било то в собственото им взаимоотношение с Него, било то в ежедневието с различни неща, с които всеки от нас се справя и преодолява. И да, това нещо с назиданието, въщанието и отехата ще го кажем много пъти. Сега, казахме, че пророческата дарба е на Святия Дух.
Така. Сега, колко от нас са част от Христовото тяло? Добре. Значи, вижте, брати и сестри, Господ не прави нещо половинчато. Господ не прави нещата половинчати. Когато Той ни изкупи, каза, свърши се, това беше тотално изкупление на човечеството и на творението. С изключение на тези неща, които ще горят. И първо Той ни изкупи. И след това каза, след възкресението каза, да отидем и да чакаме, да дойде Святия Дух. Та, давайки ни Святия Дух, той всъщност ни даде абсолютно пълния пакет от това, от което ние се нуждаеме тук, на тая земя, за да може да функционираме като Божии синове, адекватно. И така, Святия Дух, ако ние сме част от Христовото тяло, е нормално да бъдем и кръстени в Святия Дух. Има ли някой, който не е кръстен в Святия Дух? Сестрати, ще се помолиме след това. Боби. И е важно. Важно е сега да споменем говоренето на езици като нещо, което съпътства кръщението в Святия Дух. Нормално е, когато човек е кръстен в Святия Дух, да говори на езици. Вижда се в книгата Деяния на апостолите. Господ казва, ще говорят други езици. И това е част от тях. Това нещо, за което си говоря. Така. След това ще се молим с тия, които все още не са проговорили на езици и искат, имат желание, а и Господ отговаря според желанието. И така, просто когато ние сме част от Христово тяло, е нормално да сме кръстени в Святия Дух, да имаме целия пакет и пророкуването е част от този цял пакет. Значи, ако ние имаме Святия Дух, ние може да пророкуваме. И сега ще ги подкрепиме набързо тези твърдения с точките, които тук сме извадили. Така. Как сте? Изморени ли сте? Не. Защото сме на 46-та минута. 30 минути още. Добре. Значи ще продължаваме тогава, ако усещате така, че можете. Добре, значи извадили сме 14 точки, които са на база на това, което Библията казва за пророкуването. Аз съм започнал с първата. Преди всичко е важно да знаем, че чуването или виждането на нещо извън това, което Библията говори, или в духа на Библията, би трябвало да е съгласие с това. В съгласие с това. Пак, чуването или виждането на нещо извън Библията би трябвало да бъде или да е в съгласие с това, което е написано в нея. Да е в съгласие. Кой е написал Библията? Святия Дух. Святия Дух не си противоречи. Алелуя! Разсъждава се за видяното или чутото на база на написаното. Не обратното.
разсъждава се за видяното или чутото на база на написаното. Просто нямаме време да разглеждаме всяка една от точките. Тези, които имат ръководство, могат да си влязат и да си ги прегледат по-обстойно. Втората точка е, че Святия Дух е този, който доставя вдъхновените от Бог пророчески проявления. Сега знаем, че дявол е имитатор, нали така? Знаем. Значи, съответно, той може да имитира това, което Бог прави. То той се опитва да имитира Бог. Да бъде Бог сам по себе си. Така, Святия Дух доставя вдъхновените от Бог пророчески проявления. Пророческите проявления като основни са пророчески слова, видения и сънища. Пророчески слова, видения, сънища. Това е според Деяния 2.17. Това е което, това са тези, които са записани там. Така, трета точка, всички могат да пророкуват. 1 Коринтияни, тук само пропуснал единицата. 1 Коринтияни 14.31. Защото един след друг всички можете да пророкувате, за да се получават всички и всички да се насърчават. За да се получават всички и всички да се насърчават. Всички могат да пророкуват. Недвусмислено словото го казва това нещо. Всички могат да пророкуват. Така, четвърта точка. Пророческите проявления имат за цел да прославят Исус Христос. Не брата, който се движи в пророческото, да си прави име, да си слага титла, да ходят и хората да го издигат като нещо, което Господ не иска той да бъде. Да. Господ прави всичко за своя слава. Амин. Да прославя себе си. Ще прочетем този стих. Той пасаж, Йоан 16:13-14. А когато дойде онзи, духът на истината ще ви опътва към всяка истина, защото няма да говори от себе си. Святия Дух няма да говори от себе си. Но каквото чуе, това ще говори и ще извести за идващите неща. Ще извести за идващите неща. Много важно в тия времена, в които живеем. То винаги е било важно. Винаги е било важно, обаче сега почваме да стопляме повече. Че е важно. Той ще прослави мене. Защото от моето ще вземе и ще ви възвестява. Казахме, че Святия Дух пророкуването е част от дарбите на Святия Дух. Святия Дух и че пророкуването е за назидание, увещание, отеха, за вътрешно изграждане на църквата, за задълбочаване, установяване на взаимоотношенията на всеки един от нас с Христос и с тялото. И всичко това е за Негова прослава. Заповядано ни е да бъдем ревностни, да пророкуваме и да купнеем да пророкуваме. Защо заповядано? Защото е написано заповедна форма. Устремете се след любовта.
но попнейте и за духовните дарби, а особено за дарбата да пророкувате. Затова и в 39 стих, затова, братя мои, копнейте, дарбата е добавена дума, копнейте да пророкувате и не забранявайте да се говорят езици. Копнейте. Това е като един вид от това, което апостола казва към църквите, към тая църква специфично, но това важи и за всички други, като нещо, което Господ чрез Святия Дух заповядва на църквите. Има много голяма нужда от това пророческата дарба да заработи ефективно в църквата. Има много голяма нужда. Аз съм го изпитал лично. Колко много Господ на мен ми е послужил чрез това нещо. Изключително много. Просто много. За да мога аз да съм където съм в момента. Това е било едно от много ключовите неща, чрез които Святия Дух ми е послужил. Пророчеството назидава, обещава и утешава. Това го казахме. 1 Коринтияни 14:3. А който пророкува, той говори на човеци за назидание, за обещание и за утеха. Така, набързичко ще минем през тия думи, какво означава всяка една от тях. Защото това е една от основните характеристики на базисната форма на пророкуването. Ще го кажем и това нещо, какво означава. Назидание. В основното си значение означава издигане, изграждане, укрепяване, подсилване. Много хора имат нужда в днешно време да бъдат назидани и подсилени в живота си с Христос. Увещание. Това основно става въпрос за насърчение. В много случаи този аспект на пророческата дарба насърчава хората към святост, посвещение и кавички отделяне от света. Важно е да имаме предвид, че в Новия Завет корекцията идва чрез проповядването на Словото и чрез поучение, а не чрез пророчеството. Павел коригираше от позицията си на учител, пастор и апостол в посланията, които виждаме, записано. И така, чрез увещание един християнин може да бъде издигнат от депресия или друг да бъде изкаран от хладкост и да влязат обратно в основното движение на Бог. Утеха. Утехата е нужна в бедствие, мъка, гонения или страдания. Господ ни ги обещал тия работи. Важно е да отбележим, че това не винаги означава да симпатизираме или съжаляваме някой в това, което преживява. Църквата се нуждае от божествена опора, не от душевна, която да му помага да стои в плътта, защото душевната, плътската утеха не назидава човека духовно, назидава го плътски. Църквата се нуждае от божествена утеха, в която Святия Дух донася небесните изцелителни сили до сърцата на хората. С наближаване на второто идване на Господ е нужен този аспект на пророческата дарба да бъде активиран и да утеши хората. Така, седма точка. Пророчеството назидава църквата.
който говори на непознат език, назидава себе си, а който пророкува, назидава църквата. 1 Коринтияни, 14 глава, 4 стих. Миналата година брат Боби говори за езиците. Основна характеристика на езиците е, че изграждат индивидуално всеки от нас. Но пророкуването изгражда църквата. Алелуя. Не се нуждаем от тези, които имат, които могат ефективно да пророкуват, за да може военната единица да бъде изградена, затравена и насърчена. Ние сме и армия. Така. И имаме пример от Деяния на апостолите, 15 глава, 32 стих. А Юда и Сила, които бяха и сами пророци, увещаваха братята с много думи и ги утвърдиха. Акцента не е върху това, че те са били пророци и че са поправили това нещо само. Акцента е тук в случая какво прави един човек, който пророкува. Не е задължително човек да бъде пророк с дъра, позиция в тялото пророк, за да пророкува. Словото казва, че всички може да пророкува. Пророка е по-скоро той, който учи другите как да го правят. Павел, 8 точка. Павел желаеше всички от църквата в Коринт да пророкуват, за да може църквата да получи назидание. Няма да я разискваме тази точка. 9. Павел желаеше да се стремим към превъзходство в назиданието на църквата. И така, 1 Коринтияни 14:12. И така, и вие, понеже копнете за духовните дарби, старайте се да се приумножат те у вас за назидание на църквата. Старайте се. Понеже копнете, старайте се да се приумножат те у вас за назидание на църквата. Пророчеството, 10 точка, пророчеството разкрива тайните на сърцето на неповярвалите. Това е друга характеристика. Но основната характеристика е това, което казахме. Вътрешно изграждане на назидаване. Това има за цел пророческото служение в базисната си форма. Назидание, увещание, утеха. Ще кажа малко повече за това. 1 Коринтияни 14:24-25. Но ако всички пророкуват, значи може да видим какво става, ако в едно събрание всички пророкуват. В ред. Амин. Но ако всички пророкуват и влезе някой невярващ или невеж, той се обвинява от всички и се осъжда от всички. Тайните на сърцето му стават явни и така той ще падне на лицето си, ще се поклони на Бога и ще изповяда, че наистина Бог е между вас. И така, тук виждаме, че чрез пророческото слово може да се изявяват тайните на сърцето и на неповярвали, които ще повярват, като им се изявят тези тайни. Но пак казвам, акцента в момента е вътрешното изграждане, за да може това нещо да почне да се случва. Първо, тук словото пише, ако всички пророкуват. Иначе всички трябва да почнем да пророкуваме и да се разработим в това нещо, за да може това нещо да почне да функционира и чрез него ние да достигаме погиващите. Амин? Пророчеството трябва да бъде изпитано. Много важно. Така, словото говори за тия неща. Пак в тая глава на 1 Коринтияни 14, от пророците нека говорят само двама или трима, а другите да разсъждават.
другите да са тия, които да, да го прецеждат това нещо през Божието Слово. Това така ли е, не е ли така? Тези, които пророкуват църквата, се наричат пророци, но това не значи, че всички оперират петкратното служение като пророци. Това го казахме вече. Така. След това, Първо Солунци 5:20-21. Там ни говори точно в тая насока, че пророчетата се изпитват. Не се презират, но се изпитват. Пророчества не презирайте, всичко изпитвайте, дръжте доброто. Ако едно слово не ни по някакъв начин гали ушите, така да се каже, това не означава, че то задължително не е Господ. Да? За пророчеството може да се съди и според плодовете на човека, който го освобождава. Много важно това. Това са думи на Господа. Не да видим, че един брат се движи много пророчески и да кажем и тос. Нали? Супер. Казал, по плодовете ще ги познаете. Това са думи на Господа. Ще го прочетем, защото е много важно. Пазете се от лъжливите пророци, които идват при вас с овчи дрехи, а отвътре са вълци грабители. По плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозде от тръни или смокини от репи? Също така, всяко добро дърво дава добри плодове, а лошо дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове или лошо дърво да дава добри плодове. Говорихме за това, че ние сме дървета. И продължава в Яков, 3 глава, 8 и 12 стих. Това е свързано с това, какво ни излиза от устата. А това, какво ни излиза от устата, определя и как ние се обхождаме в този свят. Свързани са нещата. В Яков 3 глава го пише, как, че езика управлява цялото тяло. Управлява цялото тяло означава, че това е последствието от това, какво ни излиза от устата. Като крайна, като се мине от духа, ако е от духа, като се мине от духа през душата в тялото, ако това, което излиза от устата е от духа, ние ще изглеждаме и се държим като Христос. Просто е. Мисъл, има голяма дълбочина в това, но това е крайния резултат. Но езика никой човек не може да окрути. Буйно зло е, пълен със смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца, с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословени и прокляти. Братя мои, това не трябва да бъде така. Извора пускали от същия отвор сладка и горчива вода. Възможно ли е, братя мои, смокинята да роди маслин или лозата смокиня? Също така не може солена вода да дава сладка. Значи, ако един човек в ежедневието си няма плодовете на духа и излизат от устата му някакви неща, които не би трябвало да излизат, и то може да не е свързано задължително с това какви думи използва, а как ги използва. Значи, този човек... Аз, честно казвам, не бих искал да ми провокувам. Духовете на пророците се покоряват на самите пророци. 12-та точка. И това има за цел да ни каже следното нещо. Че ние можем, когато искаме, да започнем да провокуваме. Свързваме с нашата воля. Решаваме, че пророкуваме. Решаваме, че говорим на езици. По същия начин. Който говори на език,
Значи, свободно може да се освобождава според нашата воля. По същия начин и с пророкуването. Защо? Пророкуването, говоренето на езици, тълкуването на езици са част от вдъхновителните дарби на Святия Дух. Това означава, че те са изцяло вдъхновени от Святия Дух. Че от нас не се изисква участието на нашия ум. Базисната форма на пророкуването не се изисква участието на нашия ум. Свободно се освобождава това, което Святия Дух дава. По същия начин е с говоренето на езици и тълкуването на езици. Но това нещо ще ви го обясня. Ние пророкуваме съразмерно с вярата ни. Следователно, пророкуването изисква вяра. Всичко в Божието царство, от момента в който с влизането ни, и влизаме чрез вяра в Божието царство и ходим в Божието царство чрез вяра. Всичко е свързано с това нещо в Новия Завет, който Господ сключи с нас. По благодат чрез вяра. По благодат чрез вяра. Всичко. Всичко е по благодат чрез вяра. Сега, наш час е да премахнем неверието. Да изчистим неверието от сърцата си, както казва Слово. Така. И 14-та точка. Синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват. И в последните дни, сега са последните дни, казва Бог, ще излея от духа си на всяка твар и синовете ви, дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ви ще виждат видение и старците ви ще сънуват сънища. Така, няма да навлизаме в детайлите. Има ли някой, който не е съгласен, че пророкуването е за сега и за него? И после да си кажем, може да поговорим, ако искам. Значи, сега какви са ограниченията на пророкуването? Според стиховете, които съм извадил, само по себе си е частично. Това е в 1 Коринтияни 13 глава, затова ще говорим сега. Използването му е лимитирано според дефиницията, която Библията ни дава. Назидава, увещава, утешава. В базисната си форма е служение за църквата. Казахме, базисната си форма. Основната си форма. Упражнява се съразмерно с вярата. И така, сега нека да изясним какво се има предвид, когато казваме, че е частично. 1 Коринтияни 13:9. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Виждате, че има ясно разграничение между знание и пророкуване. Отчасти знаем, отчасти пророкуваме. Знанието е в кое? В ума, което включва душата. Нали така? Пророкуването е нещо, което е вдъхновено в базисната си форма изцяло от Святия Дух. И от нас изисква съгласие да си отвориме устата и да го освободим. Това е. Без да са мисли толкова, даже въобще. Когато е чиста форма на пророкуване. Сега има един момент такъв, че душата Може да пречи, ако не е обновен ума. Може да пречи. И затова ще говорим сега и как може да започнем да пророкуваме, като максимално елиминираме душевния фактор. За да може да проходим това нещо и да видим, че
че работи и че Господ се движи по такъв начин. Значи, отчасти знаем и отчасти пророкуваме. В най-базовата си форма пророкуването не съдържа предсказание в себе си. То е част от групата вдъхновителни дарби, както казахме,